Минутите на Подолупа продължават. Предстои ви среща с обичания български актьор и режисьор Валентин Танев за лицето на протестите и кой е новият спектакъл, върху който работи той, ще разберете сега. Здравей и добре дошъл. Много ти благодаря, че си отново гост в нашето студио. Искаш да започнем от там, където свършихме миналия път. Добре, къде свършихме? Сега ще ти кажа. Каза ми, Русия продължава да окупира България. Продължава ли и днес? Говорихме си за Стефан Стамбулов, Захари Стоянов, бяхте с Христо гости в предаването, говорихме си за датата 3 март и ти казвам, това най-много се опасявам. Случи ли се? Ето това се случи. Мисля, че вече на всички е ясно, че тук става въпрос за корпоративни и имперски интереси. Просто няма две мнения по въпроса. И за съжаление част от една партия и част от едно правителство защитават тези интереси, което е национално предателство. Ако има нещо много страшно, което се случи уж с това назначение, е точно това, че там става въпрос за едно национално предателство. И това, че Европейския съюз, Европейската комисия и лично Барос толкова ярко реагираха, толкова остро, това е по причина на това, че ние все пак трябва да си даваме сметка, че не сме самостоятелна държавица, а сме членове на една европейска общност. За която толкова дълги години се борихме, Варя. Се борихме за нея. И сега ние предаваме не само собствените си интереси, ние предаваме интересите на тази общност. Поради тая причина, мисля, че това правителство, поради тая причина, трябва да си тръгне. Освен всички морални други причини. Поради тая причина това правителство трябва да си тръгне. Поради тая причина този парламент, който е конституиран така, че прокарва чужди интереси, прокарва корпоративни интереси, поради тая причина той също трябва да си тръгне. Бих казал, че това, което ни показват младите хора в момента, те се опитват да поправят нашата грешка, на моето поколение. Защото ние ние бяхме оставени да бъдем излъгани. Бяхме, така да се каже, прецакани от нашите бащи, защото и нашите родители, защото те гласуваха по този начин. Сега ние трябва да застанем зад децата си. Ние видяхме много хора, които застанаха зад децата си. Знаеш ли, показахме кадри с сълзи на очи. Това е нашия морален дълг. Нямаме правото да ги предадем, защото те се борят за тяхното бъдеще. Бъдещето в тази страна не е на моето поколение. Не е на това поколение. То е на тези млади хора. И ако има смисъл от тези протести, той трябва да се изрази в това, според мен, че трябва да бъдат чути точно предложенията на тези млади хора, защото те са най-необременени. Забележете, след колко години става това? 23 години. Това е точно едно поколение. Едно поколение, което не е обременено от социализма и така нататък. Те носят друг морал, друго мислене и ако има нещо, на което трябва да се опрем, това е точно техния морал и тяхното мислене. Защото те са родени свободни. Нали знаете, че трябва да умре, когато умре и този, който е заченат и последния, който е заченат в робство, тогава се ражда свободата. Както е в Библията. Да. Така че, ако има смисъл, трябва да се герат точно тези млади хора. Ако има политици, които да могат да мислят в този момент, ако все още има някой, който има глава на ременете си и не следва личните си интереси, трябва да отидат ето там, на Орлов мост. Там има един парламент на младите хора. Там те подреждат своите искания, своите предложения за устройството на тази държава.
те мислят. И колкото по-спешно и рационално тези искания, тези предложения бъдат подредени и бъдат чути, толкова по-добре за държавата. Защото в тази държава те ще живеят. Как хубаво го каза. Аз искам да те върна 24 май. Играхте за 200, представление номер 200. Да, на хъшове. Да. Искаш да видим малко от атмосферата? Да. Нека да видим, колеги. Видяхме представление номер 200 на хъшове, т.е. то се игра на 24 май и беше в памет на Чочо. Чочо, да. Но всички ни липсва Чочо. И да. Чочо носеше романтиката на хъшовите. Си отиде Чочо и изчезна романтиката на хъшовите. Тежко ти стана, Валю. Еми да, ние бяхме много близки. Не мислиш ли, че той някъде седи и гледа. О, да, със сигурно си прави компания. И скоро ще започне да прави бели. Поскоко е зарян. Да. Сигурно ще бъде... Ето това е в негова памет, което да направите, в негова чест. Как ще запомниш Чочо? С какво ще го запомниш? Освен, че беше дивак и беше човек на мига, не знам аз така. Ами, много любвеобилен човек. Много чист, много любвеобилен. Голямо дете. На 10 години бяхме непрекъснато заедно. Е Боже на всеки го да бъде дете. Да. Защото стана така голямо дете. Искрен и чист. Да. В новия ти спектакъл отново залагаш на Рей Куни като режисьор. Не, аз просто търсих... Какво толкова те впечатли? Той е страхотен драматург, много прочут. Последната ти постановка беше... Откачена фамилия, да, тя е много... Пуснаме и кадри от нея. В момента бих казал така хитова, много се върти, много, много се играе, има много публика, но тази... Това е първата пиеса на Рей Куни в кооперация с Джин Стоун. Но тя има нещо доста по-различно от всички негови пиеси. И... Ситком ли е отново? Не, не, не. Тук става въпрос за срещата между два свята. Света на един социален работник, който се играе от Герасим Георгиев, един страхотен за мен актьор и страхотен колега. И едно момиче,
Иляна Коджабачева играе тази роля. Тя е актриса на... в Народния, нали? Да, тя е актриса в Народния. И Дамян Тенев, той е на свободна практика, един изключително интересен актьор, с който има щастието да се запознае сега и да се срещна. И това е техният свят, е света на хеви метала, на готика и така нататък, на едни хора, които са... Ще има много хора, музика в спектакъла. Да, на едни млади хора, които са загубили доверието, смисъла в живота. По какъв начин кореспондира с случващото се днес? Ми има много, много, много неща, които кореспондират. Защото тук има преоценка на ценностите, на ценностната система, на социалната система и кое какво значи за едните и какво значи за другите. Защото да, ние казваме да, държавата, социални помощи, не знам какво си, да, всичко това. За тези млади хора това е буклук. Те не вярват в това. Какво ги интересуват? Остани за закуска, нали така? Да, остани за закуска. Тя пиесата е писана за хипите. През това поглед обаче ти го усъвремени, нали? Да, да, защото времето на хипите е... Отминало на хипите, и... Да, хипи времето е минало. Но тези млади хора, които сега са загубили смисъла в, в ценностите, ето това е много важно за мен. И така, може би и автора, и така, ражда се едно дете. Момичето е бременно и то ражда в къщата на социалния работник. И може би само... Нахубава метафора. Да, може би само дори това дете по някакъв начин ги кара да се доближат един до друг. И да преодолеят своите проблеми. Виждаме в момента кадри от Откачена фамилия, отново на Рейко ни. Да. Имат ли нещо общо от двата спектакъла? Освен автора, разбира се. Не, нямат много общо, но Откачена фамилия има една една много сериозна нотка вътре. Вътре става въпрос за лъжата. И лъжата превъртяна и оголемена, стигаща до абсурд, до хипербола и така нататък. И хората изключително много се забавляват, защото започват да си казват: Боже Господи, и аз съм лъган по този начин. И понеже лъжата е повсеместна в нашето общество, както виждате, нас не лъжат всеки ден. Ма, даже на ден по 30-40 пъти, нещо изключително, особено в последните дни, аз просто съм потресен от това колко много лъжи могат да се изтърсят в продължение на 24 часа. И как толкова безочливо да се лъжи, буквално аз бях потресен. Това е като замяна на реалностите. Значи предния ден става въпрос с този Делян Пеевски, нали, огромен скандал, не знам. След два дена включвам парламента и виждам тези същите хора, които са ме излъгали преди два дена, застават и казват: ми, изключително неморалните постъпки, ние трябва да върнем морала. Как ти ще връщаш морала? Ти ме лъга преди два дена. И стигаме пак до Рейкони, до преоценка, да, на ценностите, преоценка за на ценност. И това ли те потикна именно да поставиш този спектакъл, гледайки като режисьор, като актьор, като човек, ако искаш, дори времето, в което живеем, и ти искаш да бъде актуално, да бъде разчитаемо. Да, театърът трябва също, тази, да кореспондира с времето. Този спектакъл, мисля, че търсих дали е поставен в България, не можах да не, откарина. Не, за първи път. И двете пиеси се правят за първи път в България. И Остани за закуска и... И не и превеждан, мисля, че на български език. Не. Аз търся винаги такива текстове, които да не са правени в България и в същото време да имат някакъв социален отклик. Знаеш, винаги, когато има социален отклик,
хората успяват да намерят, да намерят себе да, си, успяват да се припознат. От това е най-хубавото на изкуството. Да, аз мисля, че театъра трябва да кореспондира с публиката. Публиката да може да познава себе си, да познава другите в постановката и да откликва на това. Той трябва да има диалог. Затова е театъра. Той е диалогично изкуство. Кой спектакъл като режисьор ти е този? Четвърти, да. И аз така успях да сметна. Виждаш ли някаква промяна от първия до четвъртия спектакъл? Любов, щастие и милиони, мисля, че беше първия. Аз работя със същото удоволствие. Темите са различни. Нещо, което те вълнува днес. Това е нормално да бъде такова. Всеки човек на изкуството да се вълнува от днес. Аз стремя само да не правя неща, които да не ме вълнуват. Кажи. Ако ме вълнуват нещата, само тогава ги правя. И то затова и се пълнят салоните, защото когато те вълнува, да, иначе, много и хората. Аз съм сигурен, че стане хит и остани за закуска. Иначе нищо не би ме подтикнало да направя и така за пари някаква постановка. В никакъв случай. Ти си ми разказал, че си отказвал, така че убедена съм. Да, и аз имам актьорската професия, наистина не съм забогатял от нея, но тя ми доставя достатъчно удоволствие, за да ходя да се хабя за пари. Онова богатство, за което говорих. Но искам да кажа нещо, може би ще отиваме към края, искам да кажа нещо на своите колеги, че и на тези, които пишат за театър, които играят в театъра, на колегите ми, които свирят и така нататък. На артистите. Като заместник председател или не, като човек? Не, като човек. И като професионалист. Препоръчвам им да идват на тези... То не са протести, това са хепанинги. Препоръчвам им да идват, защото там могат да видят изключително удохотворени лица и да разберат, че да, в България има млади, интересни, талантливи, красиви хора, че България и когато пишат, да не стане така, че след време да загубят своите теми и да покрай тях да е минало едно време и те да не са го забелязали. Нека да излязат от кабинетите си тези, които пишат. Нека моите колеги, които сигурно имат страхотни ангажименти, нека да намерят 2 часа време, защото това тях ще ги обогати изключително много. Това трябва да бъде нашия финал. Благодаря ти много. Ти продължаваш да чакаш Годо, нали? Да. Благодаря ти. Благодаря ви на вас, уважаеми зрители, че бяхте с нас. Сега следва централната емисия по телевизия Европа. Не я пропускайте.